влак ще отнеш. Така, тръгнахме вече, хъпнахме отзад и реших да покажа... отзад? Не, и реших да покажа чистата природа. За кое стана въпрос? Тук наистина е сравнително чисто. А после Враца бил мръсен град. Добре, че е мръсен. Това е уникален. Отиваме да си вземем скан. Това е Великата гара. За деца. Стол домашни ястия. Стол домашни ястия. Откъде домашни ястия? Направо е ужасно. Любимата дума на Лиза. Накрая не знам, обаче като се прибера, трябва да видя колко пъти съм казала ужасно. А, тук има скандица. Сега ще видим за скандица за деца. То? Намери ли? Не. Стоява ми странно. Сканди за деца. Има даже книжка за оцветяване. Да. Там долу ночи има и на игри, те са пак сканди с допълнителни игри. Има ли моли за оцветяване? Мога да потърся, мисля, че има. Няма да зарежа много, видно да се спира, да ще пиля да има. Цветни ли вкусна? Цветни ли вкусна? Да. Има и по-маста ли вкусна? Има от 70 стотинки и от 1,50. Ще вземем по-масло от оцветяване. Добре, ама трябва да вземем поне едно сканди. Не, сме си една оцветявка, защото само сканди. Сканди и оцветяване. Да. Ама за деца задължително. Разбира се, ето ги тук са детските, там са и игри. А това ме печеливши е фиш от Екофуд. Не, сега преди малко пуснах вечер. Хайде, избирай се. Да. А за оцветяване? Има и флашка, ако трябва. Няма флашка, не. 32 гигабайта, 64 гигабайта. Има и буквички. Лиза. Избирай какво ще Вчера оцветяваме. получихме една детска книжка, ето чакайте, ще я покажа. Да свия ли? Снимате ли в момента? Вътре има стикер, защото се лепят. Нужно научите. Айде, Цвети, избирай си книжка за оцветяване. Рисува една. Това са кръстовища с игрина. Това ли ще оцветяваш? Чакай, видях нещо за... Ето, тук има за оцветяване. Дали е за оцветяване? Да. Ето, почти оцвети. Какво тая с стикерчета? И с колички. О, и с колички. Даже са и джипчета, ти мани и другото. Има и Батман. Снимаш ли? Не. Супермен. Чакай, да, съм батерия, ще снимам. Снимам ли? Казай, какво ще такуваш? Ще пускай да го пратя. Така, казайте ви. Детски карт бокса, тяжелото си. Те сте пишат ли? Чакай, 30 стотинки, дайте ми нюка. Защото имаме дето не пишат, ама пак ги продават. Те ли правиш? Те спишат, не ги пробвайте. Не, има котенци. Аз няма да пиша с тях, малката. Какво? Виден труд. Мила моя мама. Това е 60. Това не ми хареса. С количките ли? Тук има букви, цифри за цветяване. Видяхме ли ги? Още една подобна на тази.
И тя е като тази, само че я рисува само, тя е и игри на една фирма са. Ина. Не, тази е само игри към столица, тя е само за... Да. Някакви Аз ще ми кажа 10 лева и ще умра. Чакай да ги върна тия другите. Това е там. Там до приказни герои. Не би. Добре, 10 няма да споря. Не, няма да споря, 10. 70 стотинки. Детето си взе книжки за оцветяване. Колкото са? Нямам си на идея, сега ще видим. Трябва да видим на кой колова сме обаче. Хайде. Моля да с 10 лева, къде ги няма спор. Супер. Много яко, а? Значи, това е сигурно единствено този човек поне знае как си пласира стоката вечер. Чакай, ЖП информация, само че аз ще говоря. Добре. Тя ми не дава да говоря аз. Стигам в гара Комунари в 15 часа и 3 минути. В гара Варна 64 минути. Има връзка от... Взехме си мокри салфетки. Ами виж, тук са по 50 стотинки, а люди децата, той да приема с теб. Взехме си книжки за оцветяване. Да, фулмастри. И сега излизаме навънка. Това е. И сега се чакаме влак. Ама на студента трябва да чакам. И там пише колко. О, Боже, Господи. И Не тъй. искам да седа някъде, това ми тъжи. Не дей да се оплакваш. Така. Шоу, село. И наистина, не, в смисъл този човек отвънка с вестниците, това сигурно е единствено хубаво нещо. В смисъл, поне няма снимки. Ама на снимка.